Това е образец на пушка Peabody Martini, една от най-добрите в своето време, използване в руско-турската освободителна война. Била е на въоръжение на Османската армия. Характерна е с това, че е произведена в Съединените американски щати от фирмата Peabody Martini и е била една от най-добрите, както вече споменах, защото е била първо с голяма далекобойност, а също така и скорострелност. Работата с нея се извършва последния начин. Натискаме този лост надолу. Тук се вкарва патрона. Вкарва се патрона тук. Затваря се пак с този лост и се произвежда изстрел. След като се отвори пак, въпрос на вече отработената гилза излиза, както се видя преди малко. Тези пушки, интересно за тях е този капковиден елемент. По принцип това трябва да бъде предпазител, заключващ механизъм. Но тъй като в турската армия низама са били с доста, как да кажа, ниско ниво на култура и слабо образование, доста често не са се сещали да отключат механизма. И затова първите пробни бройки са имали доста проблеми с тях. И за това следващите бройки са поръчани без този механизъм да бъде активиран. Той просто присъства така декоративно. Но и по това се познава дали въпросната пушка, защото е имало доста такива пушки, са били произведени за турската армия, за османската армия. Както казах, тя е била най-добрата от своето време. Не отстъпват доста от другите образци, които са били на въоръжение на руската и съответно на опълчението. Какъв калибър е? Не съм сигурен точно с калибъра. Те са много, няколко вида калибър. Добре. Мисля, че около 13,8 мм, само че калибрите наистина са доста сложни като тематика и си има отделна наука специално за тях, но тази пушка е сравнително доста по-голям калибър от съвременните оръжия. Като цяло, тя е произведена преди реформата на въоръжението след 1900 година, 1904 не мисля, че тази реформа. Може да покажеш и щика. Да, щика също е с характерна форма, четиръгълен, отгоре с приближено право, да. Като обелиск. Така да го покажем. Идеята е като се пробуди човешко тяло да създаде рана с много ръбове, с много отвори, която мъчно заздравява и която причинява големи болки и страдания. Това е в общи линии за самата пушка. За самите Мартини казахме, че въпросът с калибрите е спорен, защото те се произвеждат по един същи лицензи в Румъния, в Англия, мисля, че в Сърбия също се произвеждаха. По различни места по света се произвеждат по един същи лиценз и в различни калибри. Затова е доста трудно да се... Да, вероятно по изискване на покупателя. Ами да, всеки купува и според изискването на... Според него ти е съответно както е удобно на производителя. Че тук колегата може да ви обясни за последващия етап на по-модерните оръжия. Добре, благодаря. Антон Сонев Самас от Национална дружество Традиция Габрово. Това, което ще ви разкажа, това е легендарната пушка Манлихера на въоръжение на българската армия по време на Балканските войни и Първа световна война. Частично и във Втората световна война. Мисля, че да. Тя е австро-унгарска. Има също така различни производители, основно в Европа. Това е европейско оръжие, за разлика от оръжието, което колегата разправяше. Представлява 5 зарядна, 5 патронна пушка, която е с... има заключващ механизъм с линеен затвор. Затвора се движи напред и назад, за разлика от по-старите, които са с подигаш се и спускаш се затвор. Тук вътре има един механизъм, като я затвориш, като вкараш патрона,
има една глава, която се завърта, за да държи да не изхвърля гилзата. Самите пачки, патроните представляват ето такива неща. Само че това са халосни патрони, не са точно каквито трябва да са за този модел. Пачката се поставя тук вътре в оръжието. По този начин, след което, като решим да зареждаме единия патрон, нали, съответно го прибутваме напред. С затвора патрона отива напред. И съответно влиза в цепта. Сега ще го извадим, защото сме в момента на демонстрации. По принцип, не ето като го извадим, той фръкне. Ако е направен изстрела, съответно патрона излиза гилзата. Сега ще ги изкарам, за да не направим нещо, нали, което не трябва да правим сега. Като свършат 5 патрона, тази ламаринка пада и зарежда следваща гилза. Тук в това нещо нарича магазин. Самата пушка е доста по-модерна, защото тя е с нарезна цев, 1895 година модел, с много по-малък калибър, 7,62 някои, тази конкретно е 8 мм, има така наречените S, Манлихери S. Те са малко по-малки, малко по-големи има размера и тук има буквата S, което означава, че е малко по-голям патрон. Към нея има щик, който се поставя тук в крайната част на оръжието. И съответно се използва за щикове атаки. Прословутите атаки на нож в българската армия, които са побеждани, са били доста успешни. Сега колегата, който разказа, този щик има по принцип един-два режещи ръба. Реално от една страна има малко, от друга страна е по-големия режещ ръба. Тази пушка е направена след реформата във въоръжението, което там 1994 година нали, се приемат тези щикове. С тази реформа се прави така, че да се извеждат от строя войниците, а не брутално, нали, да се убиват практически, както е било преди това. Както колегата спомена, можем да сравним щиковете. Един щик е 2 пъти по-голям от другия, с 4 режещи ръба. Съответно правим рана, която много трудно зараства. Този е малко по-хуманен, ако можем така да се изразим. За оръжие, ако мога да кажем хуманно. Да, малко по-хуманно е оръжието вече. Друго интересно за нея, тази е къс образец, така наречената карабина. Има и пехотни, които са с около, не знам, 250 мм, 300 по-дълги. Не знам точно колко са, но имат още една гривна и са много по-далекобойни. Тази не е кавалерийска, като е по-къса? Да, може да бъде и кавалерийска, може да е била в штурмовите команди и в още няколко други подразделения на българската армия. Основно въоръжение, пак казвам, през Балканските войни и през Първа световна. Нямаме тук бердана да ви покажем, не сме донесли. Тя е също била на въоръжение в българската армия по време на Балканските войни и вече Първа световна война като цяло е това било основното въоръжение, като основните на пехотинци са били по-дългите, нали? Иначе те нямат тук пред разлика, ножа е практически същия. При ножовете има една особеност, когато си подофицер, тук на ножа имаш едно закръгление, което показва и един портопей се слага. Тук има една халка специална, което показва, че си подофицер. Друго интересно, мерника е, нали, различен. Тази, понеже е кавалерийска или за штурмови команди е по-късичък, на дългите е по-дълъг мерника и съответно стрелят много по-надалече. Това е основното, нали, за това въоръжение. Другото, за което ще ви разкажем, което сме донесли в момента като образец, е пушка Мосен Наган. На въоръжение в руската армия, Червена армия, там преди Първа световна война, преди Втора световна война, извинявайте, в самата Втора световна война, една от основните легендарни пушки за Червената армия, това нещо, което държа в ръцете си, като тя пак е къс вариант, нали, карабина, има и по-дълги, нали, малко по-дълги, такива пехотни, които са. Тя е малко по-различна с въртящ се затвор. Нали, ето тук, за да заредиш, нали, завърташ затвора, което става много по-бързо. Завърташ, дърпаш, изхвърля старата гилза, вкарваш новия патрон и много бързо зареждаш. Това е много по-бавно, нали, защото само напред-назад, нали, на Манлихерата. Това е Мосен Наган, малко по-съвременно оръжие. Трябва да се има преди, че това е 1937 година.
Най-вероятно участвал. Моля? Най-вероятно викам участвал. Да, много е вероятно да участва в някакви бойни действия или да е вносил в България покрай социалистическия период или някой... Не мога да кажа каква е историята, нали? Директно нямам. Купил съм, но нямам някакви познания, нали? От еди кой си войник е била, в еди кой си подразделя, някакви такива неща. Самата пушка отново е 5 зарядна. Тук отдолу подобен е механизма, нали, на така наречения магазин. Обаче, нали, има разлики. Сега този отдолу се слага цялата пачка, хващаше, нали, тя е малко по-различна пачка от тази, има само една ламаринка отзад, нямам така да ви покажа в момента, мушка се отдолу. Затваряш, имаш 5 патрона и вече с това движение, нали, ги зареждаш. И съответно стреляш. Осъществяваш стрел. Много интересно, тази пушка специално, тя е 1937 година и тя няма щик към нея. Значи, вижте, няма никъде за захващане. Малко по-стари мосени имат едни специфични щикове и малко по-нови мосени също имат. Аз нямам така да ви покажа. Тя е с интересен брезентен колан, малко брезентен и кожа, нали, малко по-различен от другите. Другите обикновено са кожени и съответно преминава, нали, кожата през самия приклад. Обикновено тези, които преминават така през приклада, са кавалерийски оръжия, много често, защото по този начин, като я носи конника на гърба си, не го блъска, нали? Няма някакви елементи, които да го удрят. Сега тук нямаме такава пушка, да ви покажем, нали, които са точно кавалерийски. Това е основното, нали, за тези оръжия, които сме донесли, тези образци. Имаме и други, нали, но в момента не са, нали, налични тук, за да в някои друга наша среща ще да разкажем за тях.